Госпожи и господа, добър вечер! Добре дошли в зала 1 на Националния дворец на културата. Събрал ни един хубав български музикален празник. Нека посрещнем неговия домакин, Драгомир Симеонов. Добър вечер, меломани! Добър вечер, приятели на българската популярна песен! Добър вечер и на всички онези, които се вълнуват искрено от избора на една хубава българска песен, която да представи България на финала в Атина на Евровизията 2006. Поздравявам всички телевизионни зрители, които избраха да бъдат с нас пред малкия екран и така намигам за здрасти на всички онези, които ни гледат в чужбина, благодарение на сателитния канал TV България. Много емоции, много вълнение, приготовления, съмнения, много страсти, много амбиции. Ей, кво ли не беше около тая Евровизия? Ето, че дойде най-важният момент. Или един от най-важните. Вечерта на полуфинала. Българската песен в Евровизия. Ще видите 24 песни полуфиналисти. Сега обаче е време за музика и за любов. Един мъдър мъж е казал някога, че всяка музика идва от сърцето, и трябва отново да се върне в сърцето. Музиката, която ще чуете тази вечер, идва от сърцата на изпълнителите и цели, разбира се, да докосне вашите, нашите, моето сърце. Дано успее и дано успеем да върнем положителни емоции към самите изпълнители, защото това е изключително важно за тях. Дано специалистите, които ще оценяват песните, изберат половин дозина, т.е. не половина, а една дозина, 12 песни, които да са красиви, силни композиции, и които да участват на финала и дано усетят нашите пристрастия. Дано журито усети и това, което ние харесваме. Крайният, решаващия глас на 11 март ще бъде на всички българи, които ще изпратят песента победител в Гърция. А пък там, нали, кой знае, всичко се случва. Що не пък да ги бием, а? Аз лично се надявам, стискам палци, искрено вярвам, вие също се надявайте и стискайте палци. Още много можем да си говорим в началото на това шоу, само че по-добре да послушаме музика, нали? Бизе е казал, че не съществува никакъв друг вид музика, освен добрата музика и лошата музика. Сега нека отворим сърцата си и чуем добрата музика, а на изпълнителите пожелавам трите най-важни качества за тях. Глас, глас и отново глас. Видеовизитките преди всяка от 24-те песни, които ще видите, са опит да научим повече за самите песни и за техните изпълнители. Сега аз спирам да говоря, скривам се и там. Нека започне 5.